Какво става, хора? Аз съм и така батката, тук с мен е Prank Gamer BG и Presence и Samsung. И днес ще играем Minecraft на Тео. По-скоро Prank Gamer BG ще играе. И ще видим колко неща ще може да направи. Сигурно само. Да знаете. Той няма даже макаплей мастер. Добре, бе, има масякри. Оби прасето е. Не бе, опа. Ще убия овца, че нямам ли го. Абе имам и две, бе. Зрители, това видяхте ли го е? Да, аз го заснех. Да фак. Синя овца с... Синя овца в космическото пространство. Дария, ние сме. И тук е една друга наша приятелка Дария, която играем с която сме сървър. А на shift е. За какво съм кликнал? Например, тая служи. Нямам нищо. Еми събери дърво. Ама защо? Аз вече съм долу. Но ме дърво. Ние сме вече долу. Защо сложила листа тук, ама? Дай едно ли го, къде ти е стаята? Ей тук надолу, ей тук надолу. Да ти кажа къде ми е. Обаче в мен е... Добре, бе, тъпия shift. Ти имаш макаплей мастер. Знаете ли, вижте макаплей мастера? Дай. И най-накрая. Аз ли го е долу е? Моята е долу. Спъгнали ще Добре, what the fuck? Не, няма живеем заедно. Никола иска. Къде ще не е тук стаята, бе? Ей, тук ще не е стаята. Може ли да оправям? Не съм само защото факти. Оттам. И аз викам въй, ако стана тъмно. Да знаете, че тези, които се играят, ще ги има и в други клипове. Но ясно. Ще се дръпнеш ли ме, ако Ники, защото може да снимаме? Ай така. Реглото само ще го вдълбаем. Едно надолу. Да, така. Дидо, махни малко ръката, защото закриваш екрана ли? Така? Да. Диана, какво правиш, бе? Служи градова обратно. Не, така, Диана, те е много тъпо. Ще оправим къщата малко. Да помогна ли? Ще правим къщата малко. Да помогна ли? Не. Иди така е, човек. Окей, човек. Ей сега, служи грабела отново там. Не, ще сложим камък, за да е по-яко. Добре, за какво сега го чупиш ти? За да сложим камък. Ето. Пишете ги на всяко писане на думичка да се отговаряте. Ей така, за да е по-хубаво. Добре, сега... Не чупи, бе, човек. Тук е някаква светлината се отрази в монитора. Що? Какво да правим? Служи ли глото там, дето аз го сложих? Да. Дам. Ей така, Ком? Дам. Сега вземи направи крафтинг тейбъл и една печка. Сам дърпиш малко ръката, защото не се вижда леко. Така. Като никога, бе. Да не се върнеш търпом, това трябва ти е за урок сега, че ако слушаш, печелиш. Като не слушаш, губиш. Кам. Разбрах До леглото ще го сложим, нали? Да. Има тъпото слънце сега. Само трябва... Печка набре, печка. Само трябва да оправим входа, защото не е много. Ще направим и диспенсър. Не. Добре. Дропвар. Пази редстоуна за нещо друго. Добре, може да правим някакви машини. Тук чест. Направи такова. Имаме ги дърво? Не, отиди да събереш. Сега ще видим. Не, нямаме дърво в честа. Презент, имаш ги такова брадва. Някаква друга. Аз имам брадва. Каква? Ти имам брадва. Дай. Аз имам две в мене, бе. Добре, служи двете, точно перфектно са две. Къде? Ето, в нашата стая.
Отвънка ще ги сложа. Ама за полза ще става моята братва. Не бе, само вратина да сложим. А да не отстата ми, ма! Бягай от тук. Бялко виждам. Ще бием, чули. Служита белки. А това с 20 Няма стинки. да вземате нашите табели. Нямам. Сега. Тя не къде ходи? Ще излизаме да събираме дърва. Телепортни се до нея, бе. Иди да ожаклен медали. Ами вече сред нас. Добре де, кой махна табелките? Дяне, детка е. Не мога виждам. Махни си ръцете малко. Дайте ми пратка, защото ще ми трябва за дърво. Няма. И ние отиваме за дърво. Ама Войни! Взимате Нямаме. Имате. Лата! Нямаме. Тогава се направи. То само Няма да правиш презент. Няма да правиш даймонд. Тогава дай. И сега само да напишем табелата. Добре де. Така. Стай тук. На. Само да си влязла. Няма да влезе. За кой са диаманти? Връщай ги веднага. Чакай се. Чакай там честа. Така. Да си ми е върничи. Няма те върни. Тогава ще направи. Ама да, но щом не ми е връщате да ще си взема диаманта. Само 11. Отиди оби да се взема диаманти. Няма да вземам, търся. Зама няма обидам. Не ме знаеш какво рекорда. Диане. Ама рекорд колко пари? За Колев нова. Защо така да не ми е? Ако не вярвам. Аз вече мога да оцелявам. Айде добре, върни се презент. Ще ти върни майрам бразата. Ще ви върни майрам бразата. Презент, ще ти върни майрам бразата. Да прави ги, вземи една камера и я служи някъде. Знаеш какво, Дарио? Знаеш как тя не влизаш в стаята? Как? Чури! Аз това може ли да направя една машина? Направи още една еран врата, ма. Ама това в честа би трябва да има. Добре, дай ми я. Ма, защо? Смисля. Дай. Не. Аз нямам. Ти не дей така, не му виждам. Митма геймър, не внимавай. Аз не съм Митмо геймър, бе. Аз съм Митака батката. Митака батката, добре. Аз съм Митма геймър. Това е другия ми канал, аз го показах в миналия клип. Аз знам как няма да влиза в стаята. Чакай сега, как се правиш такова, бе? Чакай малко. Отиди за дърво. Мами, как се правиш такова, бе? Какво е? Такова, дето като настъпи ми се отваря вратата за време. Бутони? Да. Не бутонове. Бутон точно така, бе. Добре, той от айрон ли се правиш? От айрон ли се правиш? Чакай, бе. Дърво нямаме, имаме само един. Направи айрон, защото с дървени май не става. Ти ги дай малко е така, защото да се видно. И може и каменен май. Може и каменен бутон. Добре, а как се крафтваш? Къде отидаха бутоните? Айде всички отпадъци от вашата маса да се почистят много, моля. Трябва да е такъв камък. Но вие нямате с такова. Вие нямате и такова. Където седиш, има най-много хартийки. Айде. Аз да направя един капан, дето Дария не го знае. Чакай, ще направя бутон. Иди да ротни са. Изменете се. Не, без бутони. Не, за малко ще бъде. Как ти трябва бутон? Мами ли бе? Да, имаш един бутон. Момчета и момичета, масите да се трудят и почистят. Добре. Диляна,
Внимавайки да ги е казал, когато долу. Въпреки, да я ви покажа. Не, един бутон имаш ли? Ама що ви имате диаманти на кирка? Щото имаме. Ми ти за кого не Читахме с Мъка Плеймастър. Не сме читвали нищо. Стаята ми. Стаята ни. Искаш така? Имам 9 айрон. Моко е шоша килна. Няма да те килами, само виж, скоши врете ти. Как ще отвориш сега? Скоши врете ти, скоши. Имаш ли Няма бутон? да правим такива. Имаш ли бутон? Дървена врата направи. Имаш ли един бутон? Аз имам. Имаш ли бутон? Аз имам бутон. Дай един. Няма. И те не са видели, че са малко това, че са малко. Може да минаш. С дървени врата пак са. Дай един бутон, Дарио. Защо ви не ми върнахте брата? Върни бравата, моля. Няма да им връщам брата. Може да направиш къме. Майка ми. Само се изкачим по този байер и клипът ще свърши. Да. 11 минути е вече достатъчно. Така, това беше... И хора, това беше от нашия клип. Надявам се да ни е харесал. Ако ви е харесал, се абонирайте за канала на Митко. Митака Батката. Батката. Тук И благодаря на PranGamer.bg, благодаря на Samsung, благодаря и на мен, много ясно. Благодаря и на Дария. И ще се видим, когато направя друг клип. Чао.